Какво значи люх? Кажи на Петю, какво значи люх? Люх ли? Да. Това от вашия край ли? Да, казва, че Дъню е много люх. Това по нашия... Че е много люх. Ето, слушай го. Дай демонстративно, не се прави Люх и по плодински люх има, ама... Това някакво друго значение има там вашия род, вашия край. Гици, рукай малко. Рукай. Рукни малко, да те чуят. Няма да се... Айде, белки, Ти пчулки. вече каза. Кажи Гици малко. Дъню, престани вече. Паратка работа. Стигни се, разбрай какво ще каза. Кажи паратка работа. Съптарапта няма. Доматито. Мальчик, карпуси, баклажанчик. Дудици. Мальчик, карпуси, баклажанчик. Дудици.